Здравейте! Днес ще направим панфорте. Меден тоскански дъвчаш десерт съдържа захаросани плодове, ядки, мед и различни пикантни подправки. Този ароматен десерт е много подходящ за домашен коледен подарък. Ето необходимите продукти за един десерт с диаметър 20 см. 50 грама запечени и нарязани бадеми. 50 грама запечени и нарязани лешници. 100 грама орехи. 60 грама сушени кайсии, 60 грама черни стафиди, 70 грама сушени смокини, 40 грама пълнозърнесто брашно, 80 грама течен мед, 100 грама мускувадо захар, 1 чайна лъжица смлян джинджифил, 1 четвърт чайна лъжица смлян карамфил, 1 четвърт чайна лъжица смляно индийско орехче, 1 четвърт чайна лъжица смляна канела, 1 четвърт чайна лъжица черен пипер, 1 чайна лъжица сол. Ще ви е нужна и малко пудра захар. Загрейте фурната до 160 градуса. Покрийте с хартия за печене форма за кейк с диаметър 20 см. Поставете кайсиите и смокините в кухненски робот и блендирайте за кратко до фино нарязване. Добавете стафидите и орехите и блендирайте отново. Разбъркайте пълнозърнестото брашно с нарязаните сушени плодове и ядки, така че всички продукти да се покрият с брашно. Поставете меда и захарта в голяма тенджера на среден огън и внимателно загрейте, докато се разтворят. Оставете сместа да заври и добавете смлените карамфил, индийско орехче, канела, джинджифил, черен пипер и сол. Разбъркайте, за да се смесят ароматите. Свалете съда от огъня и добавете този сироп към брашнената смес, като бързо разбърквате. Изсипете сместа във формата за печене и я заравнете с помощта на лъжица, намокрена в топла вода. Изпечете кейка в предварително загрятата фурна за около 15-20 минути. Извадете от фурната и оставете във формата да се охлади напълно. След като десертът се охлади, поставете го върху подходящ поднос и поръсете с пудра захар. Може да нарежете на квадрати, да ги увиете в целофан и подарите като коледен подарък. Увит в хартия за печене в затворен съд, този десерт може да се съхранява до един месец. Хубавото при него е, че можете да го приготвите с всякакви плодове и подправки, които ви харесват, и да му придадете вашият уникален вкус.